Анхел и днес ще снимаме видео на Fortnite с Дени и Боби. Това колкото пъти да го записвам, това колкото и пъти да се опитвам да го кача. YouTube се ми го свалят видеото, защо не знам. Сега го снимам за 15-ти път, така че Боби, дай реди. Абонирайте се за моето каналце. И за нашите. Тебе че те тагна. Ама тебе те тагвам почти под всеки клип. Но ще те тегна отново, айде. Хора, аз сега идвам. Тука съм хора. И може да се чуя на телефон и да му масна в канала, така че и захвърля. Да, затова. Той ще каже, ако се чуе. Мога да играя купи. Почваме. Абонирайте се за моето каналче, за надения профилче, на Дени каналчето и за на Боби каналчето, нищо, че няма коментари. Извинете, пардон, нищо, че няма видеа. Искам да се абонирате специално за него, най-големото макаши, Боби, бота на Fortnite. Ясно ли ви е, ботове? Да, знам. Стане, че свърши водата у машината, бе! Куп си ти, бе, ненормалник. Описват ли се, бе? Или ако огледалото видя, бе? Боби го хванаха наркотиците. Ти на всеки един те пасят, па нищо не ти казвам. Няма какво ще го кажа току-що. Ма се сдържа. И некой ти звъни. Не звъни. Знаеш? Че ти на полза, бе, и тук, бе. Да, ти видя по... На мен ми напълниха главата с олово. Не, бе, с пясък. И къде че е тактикала, господин директоре? Напълниха ми дупака с пясък. Ето го, това е тактикала. Стига бе този, спри да ми пълниш дупето с пясък. Като теб. Да. Магле, как ще знае името? Да. Много ми представя си какво смеше. Леле, какъв еймботък съм. Леле. Какво смеше пада, когато ден играме Майнкрафт, брате. Ево. Напълних ти задника с олово, брат. Пясък ми го напълниха. Чак. Така можеш ли, бе, бот? Пясък ми го напълниха. Стига бе. Айде, така може ли да? Стига бе този, спри да ми пълниш дупето с пясък. Стига бе този, спри да ми пълниш дупето. Тук не се трае. Що бе? Не ли си Денанчо? Не, Дени се насра. Няма, знаеш ли как? Пълнаме, бе. Той същото насра, напика, предна едно и също. Как бе? Да пръгнеш, не че толкова пълно. Друго нещо. Не. Там е да се другираш. Не,
Не, просто не, брат. Просто през газа ти излиза атомна бомба. Просто през газа ти излиза... Не, просто през газа ти излиза атомна бомба за това. Ама кажете си честно, с мене забавно ли ви? Да, Welcome to Brawl Stars направо. Дали Welcome to Brawl Stars, то кога стана пегничанин, бе? Нема ви лъжа, ма сме с един кил и това това май не искам да го кажеш никой. Аре бе, ботове, заставайте бе, ей! Това ще е леко позорно за мен. Да, аз да имам един кил, ти да нямаш. И за мен е пича с 3 кила. А ти тъп ли си? А ти умен ли си? Да. Че не ми приличаш. Цак! Айде един дет. Абе, Бори, вие знаете ли, че май Бори е флопа? Боби! Не е флопа. Не съм видял флопа цяла игра. Не съм го мирисал. Абе, това... Не си ли го мирисал? Бога ли писи, Бори? Боби не знае какво говори той. Боби! Какво правиш, Боби? Не искам да наришам нищо. Те им взех стената. Добре, хора, това беше от мен. Елате в лоби ботове. Това беше от мен. Абонирайте се за моето каналче. Сега ще тегнете двамата идиоти, къде умреха, не можаха да оцелят 25 000 години. Все едно са били от Дагестан да се бият с мечки. Добре, айде, чао от мен, хора, чао.